работа. Така е. Искам да ви предложа едно видео с един много обичан актьор, с Ивайло Калоянчев. Иначе очива ни среща с него. И той казва и ни говори за една тема, която е също много интересна. Има ли безкорисна любов, безкорисна доброта? Безкорисната доброта. Срещам ви, докато репетирате съвсем нова постановка, провинциални анекдоти. Малко повече за вашата роля да ми кажете. Те са две. Значи, в първата играе един лекар, приятел на главния герой, а във втората с Кирчо двама пияници. Такива три дена пили, не знаят къде са, какво са правили. Тя темата не е пиянството. Както казва моят герой, толкова ли няма добри хора? Не мога да приемеш това, че искат така чистосърдечно да ти помогнат, а винаги има някаква причина, някаква корисна подбуда, за да ти помагат. Вие в реалния живот вярвате ли в безкорисната доброта? Да ти кажа честно, един-два пъти съм е срещал, но чак да вярвам, не. Има и такива хора, които помагат така безкорисно. Повече можем да се опарим или повече можем да спечелим, ако вярваме в безкорисната доброта? Абе, ти вярвай, ама винаги си има едно на ум. Иначе ще стане така, да се чудиш после откъде ти е дошло. Предполагам, продължават тези сравнения с вашия велик баща Георги Калоянчев и на сцената. Това повече ви е мотивирало или ви е тежало през годините? Ами то е и двете. Дори в тази пиеса, ако дойдете да я гледате, ще видите в средата на пиеската казвано, че човек не може да избяга от това. Ето и вие сега. Където и да отида, каквото и да направя, всички те казват, вие сте по-големия син на Георги Калоянчев. Така че ти трябва да свикнеш с това нещо, иначе няма как да бъде. Той го каза един път и то много добре. Ти можеш да играеш по-хубаво от мене, може да играеш по-лошо от мене, но като мене не можеш. Така че аз съм си аз, той си е той. Да, да, така е наистина. Като става въпрос за тази безкорисна доброта, знаете, и според мен това не е човешко качество. И ще ви сега кажа защо. Ти кажеш, че ти не вярваш в нея, направо не знам. Добре, че не каза въх тогава. Но веднага ще ти кажа, Евче, защо, и то е много просто. Безкорисната доброта, всеки се е срещал с такава. Един път, два пъти, три пъти, да, пет пъти. Всеки е проявявал такава. Един път, два пъти. Безкорисната доброта, по принцип, трябва да бъде... знаете ли какво е? Безкорисната доброта е обичай враговете си. Абсолютно. Да, само че повече от 2000 години хората се опитват и все някак не могат да бъдат така. Аз не смятам така. Безкорисната доброта, това е част от божественото, част от съвършеното, което за съжаление ние човеците имаме модела, окей, как трябва да бъде, но никога не се получава при нас, защото просто сме човеци. Аз съм постоянно, само секунда, че да кажа... Трябва да бъде проявена постоянно, за да бъде такава. За да кажа нещо... Иначе тя е инцидентна. Да продължа темата... Да продължа темата... Обаче имаме модела, Евче, към който трябва да се стремим. Аз съм по-скоро на мнението на Юли, ще ви кажа защо. За мен модела за безкорисна доброта беше дядо Добри. Помните всички дядо Добри, който събираше цял живот пари за храмове. За мен, обаче, ние говорим за него като за изключение. Ние говорим за него като за светец, който е живял на земята. Затова аз съм склонна да мисля като Юли, че не, че ние не проявяваме или че не сме срещали, но това не е, за съжаление, масовото явление. Аз смятам, че трябва да бъдем да добри. И добротата се проявява в дребни жестове. Да окуражиш приятел, да му дадеш дори пари на заем, да го подкрепиш, да му направиш връзка с лекар, ако той има медицински проблем. Да кажеш, да бъдеш добър, но да говорим за човешките същества като висше проявление на безкорисна доброта, според мен не е реално. Няма как човешкото същество да е постоянно безкорисно добро. Има, скъпа Евче, Христос го е показал точно с учението си. Ето и е дал някакъв модел, към който трябва да се стреми. Факт, че повече от 2000 години. Няма как да не греши. Модела, към който трябва да се стремим, факта, че към повече от 2000 години няма втори такъв пример, доказва, че да, безкорисна доброта е неосъществима, тъй като това е нещо съвършено, а именно божествено. Според мен е осъществима, просто това, че се стремим към нея, не означава, че някой ден тя няма да бъде постигната, примерно. Но добротата... Ти ми говориш като, че някой може да скочи повече от Стефка Костадинова един сантиметр. Постигване. Какво да постигнеш? Добротата, според мен, примерно в децата има безкорисна доброта. Как да няма безкорисна доброта в децата? Те също са човешки същества. Раждат се добри. Това, че с времето
се променят и не успяват да постигнат това съвършенство, вече е друга тема. Но по принцип добротата си съществува и според мен не е задължително тя винаги да е безкорисна, защото хората са грешни и се получават от грешките си. Да, също съм казвала, че няма лошо да се върши добро, да се върши добро, да се върши доброто. Абсолютно. Без да се мисли дали е безкорисно. Доброто трябва да се върши. Това ми звучи малко като проповед. Ние не казваме, нито аз, нито Юли казва, че не трябва да... На мен това на Юли не трябва да се върши. Не, да се върши добро. Но във висше проявление добротата не можем да кажем, че масово срещано явление и дори човешкият свят... Макар да не всеки ден виждаме добро навсякъде около нас. Виждаме, тук става въпрос. Човек с целия си живот може ли винаги и да е безкорисно добър, но иначе аз съм съгласна, че... И към всичко евентуално да е добър. Обичай враговете си. Аз да бъда един добър панелист. Давай, давай. Кажи, че не виждат добро, че... Обявяваме една добра реклама. След това, много интересен разказ на Надежда Узунова за папата. Различния папа. Знаете какъв прекрасен филм направи. Днес ще ни разкаже и за неща, които не са влезли в филма. Така че чакаме тази среща.